Скъпи приятели, ще ви съобщя една изключително приятна новина. Италианското ТВ шоу Стриша на нотиция, чийто аналог сме ние, господари на ефира, навърши 20 години. Вижте част от тяхното шоу. Наблюдавате танца на италианските Яна и Жана. А това са едни от най-популярните водещи в Италия. Di questa serie che particolarmente la commuove. E tutti i soldi che le ho prestato. Една от инициативите, свързана с голямото събитие, е издаването на ето този албум. Ето, 20 години Стриша. А ето и част от публикуваните материали. Ето как е започнало всичко през далечната 1988. Двама водещи, две отделни масички, но една обща цел. На Стришеля нотиция гостува футболната звезда Дел Пиеро. Там има и жени водещи. Мишел Хунцикер е една от тях. Ето един работен момент на италианските колеги. Маската на Силвио Берлускони им напомня, че политиците винаги са под прицел. Ние имаме златен скункс, те имат златен тапир. Ето как го приемат техните големи политици Романо Проди и Силвио Берлускони. Чувство за хумор, за разлика от някои от нашите. А това са две от успешните италиански адреналинки. А ето ни и нас. Отдолу се виждат колегите от албанския вариант на комедийното шоу. За 20 години през шоуто са минали 57 водещи, 31 адреналинки и 1000 гости. 20 години борба с неправите и нередностите по света и в ефир. Всяка вечер Стриша е най-гледаното шоу в Италия. Това си е сериозен повод за празнуване. Това е един усмихнат юбилей, Талев. Нека да честитим на колегите от Стриша. Честито, Стриша! Бъдете живи и здрави! Този да мисли, на 31 март нашото шоу става на 5 години! Точно така! А италианските приятели и колеги ни приобщиха към голямото семейство на Стриша. Мамма мия! Кондетори! Малино и Валентино! Комплименти! Си! Грация, грация! Скъпи приятели, вие сте с българските господари на ефира и след малко ще видите един репортаж за поредната издънка на Евробегевизия. Но преди това ще ви разкажа за една нова марка телевизори. Казва се... Споменавай марката, това е реклама. Спокойно, Кръстев, новините по БТВ вече я споменаха.